Ще напласкам до пето. Не! Ама с момиче на шамари е много окей. На хапане. Не, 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 ти как хапеш, но става си нюка. Нищо друго, не знам какво измислим. Е, пиеме тогава? Да пиеме. Стои с това пиене, аз съм пиене. Ти за мен не почи, не заслужавам, те знаят. Здравейте, хора, на добър вечер! Добър вечер! Или добър ден, не се знае, кой как го гледа, го гледате по-често този тип. Тук сме с вечето. И сега тя не трябва да се смее. Ако случайно се засмее, аз трябва да пия уиски. Ама и тя ще пие уиски. Тя не обича уиски, ще изсипваме по-помалко да не вземе да умре тук. Да. Да. Но това ако се засмее, ще пие тя уиски. А ако не се засмее, аз трябва да пия уиски. Аз съм и подбрал смешки, аз ги знам много добре тия смешки. Ще я провокирам тук, ще я правя цирко да гледаме се смея, се напие и да припадне тук. Да. Хайде да ги гледаме сега. Чакай да си отворим първо уискито. Да не кажат хората, че ги лъжаме. Его с баркодове с бандероли с... Джак Даниелс, не това беше? Същото. Ти на 100 грамм си готов. Аз имам пияни драфтове, имам много клипове, вие знаете за какво става въпрос. Добре, отваряме си го. И сега ако знаете условието. Хайде да почваме. Готова ли си? Да. О, хайде! Здравей. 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 Аз съм... Адам. Федерас. Федерас. Ние сме... Гадни. Гадни. Педераси. Педераси. Yes, ще пие. На всяка смешка. Гледай, гледай. Супер. Супер. Яки. Яки. Педерасчета. Педерасчета. Въобще не знам. Много дебелел. Айде, сега ще пиеш. Няма начин. Айде, сипвай. Сипвам. Аре бе! Това те го изпия ли? Какво бе? Добре, започваме! Аз съм си чист, ще напиеме Бебко. Майко, Бебко ще го напием. Няма да бие това. Ще повърна наистина. Не искам да пия. Бебко, следващото ще пиеш. Следваща смешка! Много дебелея, когато яде бокуци или такива сандвичи, всичко и се лепи. Ще ли е един умрял гъл? Мада ли? Ах, ти не възмил! Не е честно! Ми така че не е гъл? Ми то умряма! Ма ти ме възмил, че ти аз не може да се засмей. Айде! Ти да се смей, че ме айде, още! Много малко. Айде, Бебко! Айде и за мен има малко. Айде да не кажеш, че само ти пиеш. На мене въобще не ми горчи. Какво? Толкова ли е гадно? Да, аз не пия уиски. Ужас. Следващата смешка, вече два пъти. 2-0 сме. Слушай, слушай внимателно. Аз съм от едно село Хасковско. Казвам се Али, Али Мехмето съм. Всяка вечер, всяка събота, ние сме 8-9 души пенсионери, слушаме вашето предаване, което направо за нас е разкошно. Абсолютно за нас, господин професора, вие сте един бог. До това да ви кажем, че ние харесваме най-много една ваша черта. Аз съм учител, бис, пенсионер. Може ли да ми кажете коя е тази черта? Най-добрата ви черта. Ами вие кажете коя е. Тази, която ви разделя садника на две части. Това се залявам, здравим. А, Бебко, ти не спре да се смееш, бе, Бебко. Аз се напих от две чаши. И аз ще пия, и аз ще пия с тебе. Айде. Да се напием и двамата. Еми, сипваме. Пиян, за кой ли път убийствено пия? Полека, пиянцо. Далека, че не пием. Тежко си е. Айде на тебе сега да сипа. Е, Бебко, много ти сипах. Чакай малко да си сипа на мене, да си отсипа.
Майко, много изсипах, ще се напия тук. Все пак тренах да го пия, момичето е 40 кг. Айде, бебко! На здраве! Чакай! Ще пукна. Майко! Айде, бебко, следващата смешка! Я не пусни! Верил любов на Шабан! Ей, ама възпитане този зрител! Как културно си поръча сръбски гюбек! Я не пусни! Верил любов на Шабан! Ами това е DSTV Зуек! Там такива хора се обаждат! Възпитани, смирени! Ще ме пуснеш ли? Да, ле! Ами добре! Ма кога? Ще прозвучи към 10 без 5. 10 без 5. Това ще засим до тогава, може да се напим до тогава. Ти караме пуси. Пусти ме сега, бе, брате. Пусти му е сега, бе, брат. От кога чака? Че заспи човека, бе. Аз съм от 12 чиста на обед. Съм ти послал да ти подръки да ги пускам. Ние работиме от има-нема час и 15 минути. Час и 15 минути да се чекам. Добре да ти обясня само, ние зареждаме песните в реда на обаждането на зрителите. Ако преди те са обадили примерно 20 човека и са поръчали 20 песни, те звучат преди твоята. Аз на обяд ти се обадих, бе, пич. Господин, на обяд няма как се обади, защото те има нито служба, да ние пръчаха преди малко предаването. Цецо, зрителя не го интересува кога си почнал. Песен иска, шабан иска, за душата. Предаването започва... Ще тази песен е една въпроса. Ще ви я пусна, ви казах, но ви казах кога ще... Ама пусни, тогава е... Пичка ти, майче, ова. Ей, как ти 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 Защото не ми е смешно. И сега аз трябва да пия. Пи! Няма само аз да пия, тук да ме... Пико ме пи, да ме напиеш. Искаш да ме напиваш тук, ама хай. Тебе ти е ре, да си най-отте. Екс! Пико ме пи. Силно е това уиски, бе, Лео. Следващата смешка! На здраве! Айде, по-смешка! Бързо, лесно, вкусно, канал едно. За да не се опари, утре ще премести тенджерката от огъня с хартиена салфетка. Имаме сирене, което отлежало и е било с билки и с мед. Виждате ли сега колко... Май с голи ръце ще да е по-безболезнено. Наистина му е любимо да пали, даже и мен се опита да ме запали веднъж, когато му бях на гости. Да вземай така, тук едни лимончета, защото моя аркиката да е по-миризливичка, така. Оп, оп, не, сега почна да гори, лоши алкохол и слиза. Опа. Е, точно тогава трябва да се оцени момента. Това малко на 98 отиде. Точно така, но ние подпарихме тая работа. Уха! А сега... Мегаделичка! Смей се, бе! Я! Ти не смеш? Не, това не ми е смешно. И сега аз пак трябва да пия. Край да се напия. Първите две бяха много смешно, това не ми е смешно. Ти май на три се да смея. Хора, да ме мога да повече много да пия тук аз. Наистина се напия. Аз ще съм победителя. Е, толкова, ще припадам. Къде съм на работа? 6 часа. Аз съм на работа, ти почиваш. И аз имам работа. Хайде! Ето следващото смешно. Ей, ще потрошим байко глава. Брат, как може да се падат бордове? Това струват 45 хиляди. Това е... Е, това е... Лева, майка лева. Ще чупи телевизор и всичко, бате, пари вече нямам. Нямам вече пари, свършиха ми се. Ай, мой, не падете, срещно ли, не падете. Загуби! Как не се смея, но лего феден като теб. Да, в толкова, брат. Отваряй валюта. Хари, ге, отваряй валюта. 15 А какво е това? Беше много горчиво. За мазане за защитен крем. Ужас. Това е гадно горчиво. Не, стига, че! Стига тук на техниката, виж какво стара, че дари, ма дари. Тук стават. Ужас, ужас. Застарава го, че дари. Падна. Ема по-насам. Чакаме, си избива малко е.
Ай, без това нямаме вече и пари нямаме, и нищо нямаме. И... Да, това не още. Не, не, е това, това е за крака! Не искам да пръска с това, ще ме убия в ефир. Това с което... Добре, трябва да пиеш са. Еми... Засмях се. Айде, бебко. Айде още малко. Напих се. Я па тая как го гълта, бе. Я тая повече пия от мене, бе. Ужас. Какво ужас, супер е, бе. Затова съм дал 20 евро, бе. Значи, аз съм от село Тражево. В момента живея в град Бургас. И така, ми харесва много добре в Тражево. Пиратите по принцип са лоши. Значи, особено за деца. Това ми е син. Насреща. Значи, сега как е в Либия живота? В Либия, ще ви го кажа. Булка, запали ми цигарата. Значи, в Либия, аз съм чист българин, значи в Либия живота е много труден. Моят шеф беше, аз бях в Либия, значи моят шеф беше либиец и имаше 4 жени. От 4 жени имаше по 5 деца. Значи 4, 5, 25, нали? Какво ли е тая работа? Моята работа беше професионална работа, значи работех алуминия, алуминия слагах на прозорци. И взимах шестите. Вижте таки похуй. Ай, това също смешно. Не ме е страх, аз този тук живе първият аж. Страх ме е да пускам деца да играят. От дупки, таки дупки влизат вътре. Хапат ли? Да хапате ми. Ти какво мислиш? Хапат. Се борите срещу мишките. Е как да се събора, аз ти казвам, някой път се имам едно малко брат да с него спа. Що не се смеш, бе, Лерко? Не ми беше смешно. Не си избрал много такива смешки. Абе са. Е, до тука се смя на 3-4. Кой съм избрал? На колко? На 3. Хора, не мога повече от това да изпия, се жирам, защото ще умра тук. Даже ми е много и това. Ще ме напиете тука. Не, и аз се напих. Тя тази чаша е 250 грама, майка. Чай, че ми бе. Горчивко ние. Ние чисто го пиеме. Следваща смешка. Бебко последна. Там едно малко брат да с него спа. И защо не се засмя? Айде засмей се. Не е честно. Ето засмя се. Не е честно. Айде сега пиеме двамата по-малко и си отиваме. Това е от нас клипа, чакай да пиеме по-последно. Дано и вие сте се посмяли с нас малко. Дано, ако не сте се посмяли, си гледайте работа. По-малко, Верко, по-малко, аз вече едно кесаря. Здраве! Чирс! Дай фанатичката! Абонирайте се! Дайте камбанката! И те така! Фанатика! До нови срещи и фанатичката! Ау! Абе, също те пребил тук, бе! Ще ти напляскам до пет. Не! Хайде! Гледеш ще развален алкохол, ще му това ще превия после. Да, но не има това. Дай уиски тога. Айде по малко уиски. Ти за мен не почи, не заслужавам, те знаят. Всички е хубав момента, като го слагаме там, хубава как ще я. Слушай, мать.